Късаш ми нервичките! Здравейте, аз съм Шарох Хексмен Монстъра и добре дошли в вашата любима игра. В днешният епизод ще минаваме ниво, което е огромна торта. И знаеш колко много ми се прияде торта, човек, само като видях картичата. Са ме накара днес да отида в сетка да снимаме и да си взема торта, наистина. Гли, как ме гучна, брат! Ела да видиш са, като ще ми говориш за торти. Разбира се, ако желаете още епизоди на Human Fall Flat, не забравяйте да пръстите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега, да започваме. Човек, искам само да видиш колко в кексчета, виж, кексчета. Аз мисля, че всички хора, гледайки това видео, ще отират след това до някоя сладкарница. Е, бати, гнусните кексчета, бе, тя не изглеждат апетитни. Моля! Само да ти кажа, миналия месец си взех една огромна шоколадова торта с нутела. Човек! Това нещо просто беше... Аз между другото не обичам много тежки торти. Не, не, тя не беше тежка. Обаче беше толкова сладка. Мене от неделя, примерно, ме кефат с еклерови. Аз оттам и еклерови, да. Ела да ми го подадеш! Този шоколад, тази шоколада... Качи се просто! Няма ли да ни трябва? Я знам, по-скоро не. Абе... Е, виж, това трябва да го заредим. Да, ма ние може да си качим просто е така. Да, аз ще ти помогна. Аз се погребах. Чакай, чакай, качи се ти горе, аз ще ти го бутна от така няма, ще ти го пусна отдолу. Дай да го направим като стълба да си седи пък. Айде, чакай, чакай, обръщаме го. Дай. Скачи, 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 скачи. Чакай. Скачи. Оп. Не, не да го бутна. Не на там, бе! Олигофрен! Ти си олигофрен, ти го бутна. Дай така да го съвем просто. А така, а дай. А то не трябва така. Нищо пак става, ето. Ама аз си бях качил. Отдолу! Загоре ни трябва. Ела да го поемеш. Чакай бе, за никъде не ни трябва. О-хо-хо! 10 точки! Айди, идвай. О, кексчета, майна, кексчета, си, кексчета. Какво ме накара да сляза при тебе, за какво? Кексчета, кексчета! Къде си? Екс, екс, шадо, кекс, кекс. Къде си? Горе на кексчета, изстрели се. Не мога. Що да не можеш? Не мога да вляза в това, поръдието. Брат, аз не мога да се кача. Отведих мишената. Добре, супер, сега. О, чакай малко. Ела насам. Трябва да разчистим тези кексчета. А, добре. Така, оп, мушкам се между тях. И ето насам. А, трябва да си взем кексче, чакай, вземи едно. Трябва да го застопорим. Чеки по едно ли? Не, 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 само едно. Добре. Вдигни малко. Оп. Е така май е добре. Айде да минаваме. И сега гледаш пак се обърне. Чай, то се мръдна, то се мръдна! Паднах! Аз ти казах. Жив съм, жив съм, хванах се. Чакай, дай да ма ми тежиш, дебелак. Дебелак. Чакай да се изкача. О, аз ти изпуснах. Моля тела да ме дигнеш. Е, как да те вдигна, аз ще се усъкатя. Ох, майната ти, чай, ще се люшкам. Стой, ето пак се качвам. Ама... Айде, де! Ко правиш? Не може, ръката ми е бъгнала да... А, успях да фана най-накрак от хората. О, о, о! Тава и тава още малко! Правиш? Още малко! Кешто си ме! О, о! Успях! Айде. Браво бе! Ела сега да сложим кексче. И хубаво да го сложим, хвани. А, чай, дъската се такова. Ей, там мръсна дъска бе! Чакай, тръж. Дай да сложим две. Не, едно е достатъчно, просто хубаво да го сложим. Ей така, да. И стой сега, стой! Един по един. Един по един, че сигурно пак ще натъжим. Не става се едно. What the fuck? Не става се едно, трябва да сложим 3-4. Аз ще го... Катеря. Това първото добре си е застанало. Слагам второ. Добре, ти служи, аз ще се катеря като планинска коза. Добре, горе съм. Знаеш какво? Аз ще го хвара бе, монстъре! Спокойно! Ето идвай! Монстъре, тръгвай! Държа! Чудесен си. А така, вече и за мост ме ползват. Опа! Сам... Така? Айде! Най-доброто дуо. И сега какво трябва да направим? Това сега тук. Компас. Това е бутон. С любов за вас. А, има някакви... А трябва да наредим малките парченца най-вероятно. Чакай, че се метнах. Абе, дали не трябва да поставим кексче тук? Чакай, чакай. Не, не, не. Трябва да наредим ей тия от тук. Ела.
Само че как да се качим? Абе! Ето бе, това е трамплин. Рампа, така е. Не точно трамплин. Добре, хвърляй ги, хвърляй ги, аз ще ги редя. Ох, тортичка за мен! Брат, много ми се дояде, тя малките изглеждат брутални. Само че... Абе брат, той това изстрелва! Трябва да нахраним чудовището май! Пуснани мост. Къде? Там където ни изстреля. Да, ама аз съм в устата му. Изчакаме, изчакаме на присейв. Само съм на това. Ето, пускам ти рампа кекс. Аз си мислих, че... Трябва да го сгубим, а то трябва да го нахраним. Това не е тортената рампа. Не бе, тръгвай. Е, о, шоколад. Леле, прияде ми се фин млечен. Шоколад, хвани ми главата. Добре, че имам реакции. Ай. Ще правим рампи. Да, това ще го пипам ли, да не го ли пипам? Аз леко го пипнах, де ама. Сега сега почни да буташ към мене. Чакай, заври си главата отдолу, изкачай. Мате, ние обърнахме. Да, чай, по-назад, по-назад. Дигни и влез. Така. Не си централно! Монстър е! Чакай малко тук да го набутаме, ето тук да не мога завива. Абе не бе! Тя само да мръдна кекшето. Бе кекшето! Ето тук сега в тази дупка ще буташ. Чакай да вляза. О! Чакай. Чакай да вляза отдолу. Чакам, ама ти... Брат! А чакай малко, чакай. Стой. Къща ли ще... Ти ще... Пусни. Аз ще хвана, стой! Стой! Не бе, не бе! Стой така! Давай! Ае, ти не го държиш обаче, само го подпира с главата. И затова се люшкам. Аре бе, къде изчезна? Готово, горе съм, ела. Не виждам нищо. Що? Ти си под кексчето. Помощ! Какво правиш, бе? Как се хвърли, бе? Ненормални! Виждаш едно кафяво нещо полско. Добре, ламе, хвани за краката. Психопат. Чакай, измисли го. Не, така за кей. Аре бе! Нищо няма да направиш. Добре, пусни до това крак. Опа, и за двата. За да! О, това изглежда добре. Ай, хеф, мале. Чакай, че... Ти падна ли, не? Не. Но щях да се секна за една бройка. Секнах се, помощ. Помощ. Чакай. Хвани се. Не мога, за мен. Не виждам, че съм наобратно. Наобратно съм, трябва ме хванеш ти. Не бе! Ох бе! Аз трябва кажа! Как ще Чакай, добре, стой. Зъпни ме за главата. Стой! Да, стой. А, качих се. Не! Не бе! Защо няма сейф отгоре? Дай да го направим този мост. Ела хвани като хората. Аре бе човек! Монстър е! Като хората не да си го направи по нашия начин. Защото не е интересно. Чакай, използвай кекшето, за да дигнем моста. Това правя! Ама ти преди го премести. Тай вдигай. Чакай малко по-напред. О, още малко! Давай напред! Какво направи, бе, човек? Чакай! Късаш ми нервички, се! Чакай, ето, дай бутни малко. Ама малко по-наля... Опитвам се, ама не мога да си... Не виждам, нали знаеш, че не го виждам, като съм под него? Ето. А, пусти! А, така. Добре. Не, бе! Дабанар! Какво направи? Аз нищо. Дръж! Вдигни! Стой! Ето. А, пусни! А! То се парзара в тази страна. И то за това паднах. Давай. Сега, моля ти се! Не се хвърляй. Бате... Не! Това падна. Въй... Защото много бързаш. Защото ти ме бутна и се ти отнеш. Не! Хвалиш, ще мина 2-3 блокчета напред. Не съм. Така. Оп! Айде готово, тука съм. Да те видим. Монстъра срещу шоколада. Така. О, добре. И аз по 3 ги правих или по 2. Какво му правиш? Що скачаш на едно място? Не знам, защото ме мърда.
Да, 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 то се движи нормално. Оп! Браво. Така. Сега тук трябва да разчистим. Оп. Уу, това е някакво специално кексче. А, не, той има дупка. Отзад. Специално кексче. Мушни се, мушни се. Така. Отиваме към върха на тортата. Искаш да го мушна ли? А, искаш аз да ти го мушна. Не, благодаря. Така. О, рожден ден шо, ще... Може ще да си поговорим, ама ще разберем. О, да. Скокчета. Да. О, тук има близалки. Въртещих се. Браво. Така. Къде видя близалка? Ето към. И аз имам, ако искаш, само кажи. Така, сега след това ще ме удари. Гъвто се. Моята ли? Натурален. Натурален сок. Какво правиш, бе? Ох! Минах ги, какво? Не! Сам ми направи сейф, аз паднах. Хайде наобратно ги мини. Аааа! Къде си? Не, не, абе, не! Абе, мини към стената! Това се опитвам! Къдна близалка. А! А! Това е чит код по принцип, те трябва да се минава така. Не, никакъв чит код, че му се го направи да може. Добре. Да. Аааа, сега трябва по кекчетата. Дай да ги дръпна сам. Трябва ето тук и от тук горе. И от тук върху. Яба! Перфектно го направих. Не. Ето, спирам го сега да не мърда. Да, да, и как ще се качим обаче? Чакай, го справя просто. Пусни! Ето, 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 готово, готово. Ай, ти го избута. Не натам, не! Ето така. Няма как да се качиш. Абе, момче, има такова, има стълба, ела. Дай не, сериозно. Ела да видиш. Видех. Голяма. Е, мръдни го, не може. Не, ето, бутам го така да мога да ти искам. Добре, е, да, да, ма... Стой. Ко направи, чавкал? Аааа, казах ти да разкараш шибаното кексче. Чай да го разкарам. Не го нарича шибано. Без кексчета. Ще ядете само плодове и зеленчуци. Маруля, домати и краставици. Идвай тук. Така, застани отдолу, аз ще го вдигам. Бутай, де. Дай, вдигай. Давай. Давай, бутай, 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 бутай. Нищо не правим. Бутай! Монстър, нищо не правим. Правим нещо. Още малко. Не, удари се в тавана, чакай назад. Давай. Махвани го в центъра, не на ръбчето е, чакал. Ама ти ми го въртиш! А тогава го хвани на място, където не мога да се върти. Знаеш как полет ще стане, чакай. Трябва да подпрем с кекче. Е така, е така, е така, е така. Добре. И сега бутам. Okay, давай, дай коди направо, коди направо и аз по-що го поема. Оп! Ето, видя ли? Сам го направих. Да. Видя ли? Не го направи, сам аз отзад вече. Чисто сам го направих! Не го направи, сам бутам го долу, сляпи си. И сега... Имам идея, чакай, стой. Дай сега кекче отстрани да сложим. Не. Бате, що? Просто сложи тук отстрани кекче, бе. Капкезин. Готово. Аз съм горе. Как го качи, бе? Като маймуна. Набирай се. Просто се набирай се и изстрелвай. Ако искаш се качи на кекчето, това ти е другия вариант. Да, сега си го бутна кек, да. Така. Ма изчакай. Чакам те. Само го проверявам. Ама Василе, това теб не става. Как бе, аз как се качих? О, така, това свещички или фойверки са, не знам. Не знам как си качи. Монстър, качи се на кекче, това ще... Или... Аз не мога дори до средата да се кача на това, за да стигна до кекче. Чакай, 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 чакай. Дай ще го направя по легато. Дръпни шоколада назад, чакай. Чакай, ето така ще го дръпна лекичко. Дръпни го назад. Давай, дърпай, дърпай. Не мога да го дърпам без да го дигна леко. Така стана по-стръмно. Пусни. Ето, давай. Ей сега, давай. Много бавно действаш мишката. Абе, бич, кимба, умен ли си? Аз не мога да я наведа така, както трябва. А, оп! Не!
задна. Искаш ли се опиташ да ми се хванеш за краката? Веднага той умре от шоколад, пусни го. Пусни го! Пуснал съм го, бе! А, не мога. Припадам. Няма си идея как си го направил. Е, това, което ти правиш, само че по-бързо. Какво правиш, бе, алпинист? Монстър, виж, ръцете така и се изстрелваш. Пускаш, хващаш, пускаш, хващаш. Само с ръцете, без краката. Ела да ме хванеш са за газа. Ела, дай, дай той газ. Не мога да го хвана. Не мога да го хвана. Далеч си си. Аре! Дупедав! Падна ти газа. Аре, заболява корема. О, не, това падна. Айде, бе, кюнки за стил. А, за малко да ме хванеш. О, лошо ми е, човек. Заболява главата. Моля ти се, бе! Не ми се моля. Ама не се стилвай настрани, какво беш. Ай! Добре, отстрани става. 3 дни по-късно. А! Ма ти не си използваш ръцета. Майка ти ще използвам. Блъсна миното кексче. Хвани се за мене. Какво направи? Какво направи? Ми би седял долу просто. Ето. Аре, бе! Чакай, стой, бе! Набери си хубаво. Чай ти хвана главата. Аре! Аре, бе, кретен! Ох! Аре, бе! Ей, разгеле, не мога да повярвам. Отлична работа. Намери Америка. Така, насам е лесно вече. О, не. Тука обаче май ще си изсипем ся. Ще те убия! Защо ме хвана, бе? Не съм те пипал, пуснал съм те. Какво говориш, ака се ми просто допираше. Поко ти нали си добър на това, айде. Сега ще ме изчакаш, няма да правиш сейфове, че ще изкъртя главата. Добре. Играем ли си? Аз сега как да го таковам? Е както предния път. С кек ще става по-лесно. Чакай малко. Тя да, ма то трябва да е наопаки, за да го направя. Така не знам дали ще проработи сега. Я да видим. Така, о, браво. Горе. И гледаш ли сега как става? Така. Засилваш се? Ама... Mm-hmm. Ама... Да. Проблем. А, така ми ставаше на мене. Чакай, не, не, проблема е, че не е грапаво. Стой, трябва да го обърна. Не, ти е проблема, че не е грапаво. Ти не това си е проблема. Ти не си грапав. Гледай сега. Така. Soul, Soul gameplay. Къде си, гледаш ли? Така. Грапав ти е шмуга, е. Хвани ме, моля ти се, моля ти се, хвани ме. Хвани ми главата! Добре, добре, добре. Само да ти кажа, ти накули горния шоколад обаче. Съм го накулил, ти си го накулил. Така. Нищо му няма, минавай, просто скачай. Добре, айде, така, раз, два. Оле, добре, че е застопорен.
Че ако се беше изсипал, не знам. И сега? Али по топките? Какво по топките? Трябва да ги наредим? Нищо не трябва да редиш. А, what the... Какво? Ме накараха да заобиколя по тези буклуци? Не знам. А, това е просто върха на тортата, бе, пич. О, боже, верно. Тук има паднала свещичка. Така... Това е бастунче, бе. Свещичка ти е главата. Свещичка е. А, свещичка е. Добре, видях. Видях и края, махни. Бастунче си ти. Си голямо бастунче. Така. Аре, бе! Искам тортичка! Ето го! Ще моята торта. Гранде финале! Ще моята торта, Васил. Като знам откъде ще излезе, не. Ето там, това трябва да те зарадва, че ще излезе от кое място. Ко направи са? Не знам. Не! Ти няма да влезеш преди мен. Не. Ще направя тръш, оле! Я! Пусти ме, бе! Ай, пусти ме да влезем и двамата ще изкъртя зъбите. Ще ми щупиш ръката, ох! Докторе! Ще ми мотиш, ще ми щупиш челюстта. Ай, скачи, не скачи, може да се набереш по мене. Оп. И накрай двамата скочи. Ай. Добре. Така. А, какво е това, дето катерим? Торта обърната на страни. О! О! Нали беше финала ушким? Да! Що скочи, бе, чапкал? О! А така. Пуза мене. Не. Гледай го, как ме дърпа назад! И... Мадре мия, джиджи! Уху! Али беше, оп, зеленко! Изходче! Айде, чакай! Чакай! Натискам! Топа е... То не е бутон. Табела. Айде. Уху! Честита нова година! Джиджи! Беше готино ниво, апрейтваме! Пробайте го и вие! Хората, тук ще приключваме с този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао! И до утре. Bye-bye. И монстре. До неделя.